Аз съм Ани и днес ще снимам предизвикателство от новата им поредица на Карини. Ама защо ме забрави? Първото е по-скоро въпрос към мене. Прочети го всъщност. Добре, това е въпрос към Ани. Ани, кое е най-голямото ти желание и защо го искаш най-много? Ами, най-голямото ми желание може би е да стана известна не като влогър, по принцип, защото това не знам дали ще се случи. Може би да стана известна пианистка или да си имам група някакси. Аз сега уж имам някаква, но още не е съвсем така. Или просто да стана с нещо известно с пианото, или да стана актриса, или нещо от този сорт. Това не го пише в момента, но това. Но на тебе кое ти е най-така любимо? По принцип въпрос е към теб, но и аз ще кажа, аз искам да стана актриса и да ходя, нали знаете, Анджелина Джоли, да стана като Анджелина Джоли. Но не с това чуки, е естествено. много трудно, но и аз имам невъзможни мечти. Аз поне искам да стана актриса, понеже искам да стана известна и понеже имам един мой приятел, който също иска да стане актьор. И ние искаме заедно да бъдем актьор и актриса и да сме заедно в обучението си. Другото е аз да имитирам Рая, а Рая да имитира мене. Тук ще видях какво прави. А защо ме забрави и мене? О, да! Здравейте! Аз съм Ани! О, да! Сега следващия въпрос от телефона и от YouTube е кой... По-скоро от Фейсбук, но да. Добре, от Фейсбук, айде сега, не мога да го запомня. Кой е нашия омразен предмет на Ани и на мен? Математика. Дори направих епизод за математиката. Да. Имам 4, така че това е малко глупо. Моите... Тя още няма география, история, така че... Тя с една година по-голяма. И половина. И половина е мукни. Моя омразен предмет е и математиката горе-долу, но най-големият омразен предмет ми е човек и обществото, защото никога не мога да запомня годините. Историята е по-яка, особено ако имаш готин учител като нашия. И така. Следващото предизвикателство е да изядем лимон. Щяхме да изядем половин лимон. Обаче но ме мързи да ходя чак там, а сега е вечер. Решихме да правим късно видео, но да. Но ще го качиме, не знам кога. Добре. Без хората, ако искаш. Да, опитвам се да я срежам. Аз започвам. Много вкусно, много кисело. Ще му отива захар. Това не е гадно. Кората е вкусна. Аз не обичам кората. Окей, аре на 3 да изядем някакво голям парче. Чакай. Ей това. Добре, аре 3, 2, 1. Добре, нека продължаваме. Ето в лимона има вода. Какво? В лимона има вода. Да, то всеки лимон има вода. Хубаво е. Но е кисело. Лимона, може би. Не е толкова зле. Гордо. Предизвикателството ни е сега да изядем сексапилно ябълка. Първо съм аз. Разфлюти. Мръсницо. Другото е да снеми си някоя емотиконка, да ми даде таблет си и аз да разгледам и да се опитам да позная коя е емотиконката. Сега трябва да направя физиономията. Давай. Чакай да си избера. И тя избра.
Чакай да погледна. Какво по дяволите? Не. Има ли ръце? Има ръце. Какво? Колко много са ти? Чакай малко, Райо. Тука. Добре. Кое по... Ето го. Чакай. Защо го няма? И мисля, че го видях между другото. Ето го. Ето това. Да, правилно. Yes, точка за мен. Окей, аз сега ще си намисля. Чакай, стай са. Махни страницата, за да не я гледам. Така ще подозрите. Много се ное. Да, точка за Райо. Чакайте само да го намеря на камерата. Да. Това на мусеното с зъбите от деца зъби. Да, точно то. Мисля, Какво е? емотиконка. Рая намисли. Котка ли? Какво е? Добре, че. Ако е човече, чакай сега. Защо се добре? Нищо. Изплезено е. Нали? Не е там. Не? Стой сега. С език изплезено. Той има ли такова? Сигурно ли си? Натам ли? Тук са те, които съм ги използвала. Аха! Абе, добре, нищо, че се натискат. Чакай са! Чакай са! Кой от двете? Има 1, 2, 3, 4. Предполагам, че е това. Това? Не познах. Не! Кое? Това! Да беше някакси... Аз не съм усмихната. Да, как може да се усмихне с език? Аз сега идвам. Това ли? Да, това. Ама ти не го позна, така че... Да, точка за нея. Да. И да. Следващото предизвикателство е... Другото е да пукаме балони по най-различни начина. Добре, първото ти бе питай. Добре, първото е... С този телефон. Да спукам балона. Това не знам. Какво? Чакай. Ще удара телефона. Пука ли ти за телефона? Да! Добре, как да спукам подярите балон с телефон? Стойте! Чакайте, че балоните ми се разхвърчат. Чакай, ти не си казваш какъв телефон? Просто казваш телефон, нали? Да. Виж ли уточни? Да, тъпа се отлепят нищо. Така. Готово. Сега искам ти... Кой балон? Да... Розлила беше. О, не, розовия. Да спукаш с тези очила за балона си. Но без повече тиксо. Чакай. Добре, предизвикам ти. Тази ми идва. Това е лесно. Тя е заострена. То докосва другия балон! Добре, предизвикам те да спукаш този балон с уста. Без зъби! Без зъби! Без зъби! Без зъби! Добре, ако не можеш, ще включи зъбите. Включи зъбите, добре! Да, за! Какво да не се чу звук? Добре, предизвикаме ти нещо. Това. Да. С преградка. О, мами, не. Оу! Не, стой! Виж. Добре. Предизвикам те да спукаш балона с клапата. Видео. Втори дубъл. Добре, давай, ако искаш мога да ти го държа. Да не
щупи само клапата. Ох! Не, ще удариш пръстите. О, не, имам чувството, че ще щупим. Не искам да го правя. Добре, спукай го с другата част на клапата, не по този начин. Още така, както искаш. Само не така. Или, не знам, ако усещаш, че ще се... Давай, просто чупи! Спукай, не. Герой. И да. Сега сме. Ами, свършиха ни балоните. Той видеото свърши. Чао!